Вече съм омъжена за Оскар. Не удряйте съпругата ми, доня Габриела. Нямате право. Онзи мошенник сигурно вече се смята за господар на имението. Как ти хрумна да извършиш такава глупост? Идеята да станем строители възникна, когато случайно минавахме през имението ви. Не, Оскар, не говори така. Ева, ние сме измамници. Ти си знаела всичко. Научих го в Санта Клара. В никакъв случай няма да приема този брак. Няма да постигнете целта си. Нито ще станете част от това семейство. Химена ме измами и омъжи се за друг. Омъжи ли се? За кого? За Оскар Рейес. Ако не се беше отказала от Хуан. Защо мислиш, че съм се отказала? Изглежда твърде странно, че си им позволила да влязат и си излъгала архитекта. Кажи ми точно какво стана. Защо тормозиш, Ева? Щастието ми се усмихна и ще го споделя с братята си. По-скоро ще умра от глад, отколкото да приема и петак, получен с измами и лъжи. Добре. Трима братя, три сестри. По романа на Хулио Хименес. С участието на Дана Гарсия, Марио Симаро, Паула Рей, Хорхе Као, Алфонсо Баптиста Майкъл Браун, Глория Гомес, Кристина Лилей. Оператор Едуардо Карени. Режисьор Родриго Триана. Моля ви, разберете в какво състояние се намирам. Не тормозя, Ева, както казваш, Рут. Само исках обяснение. Така или иначе, тя е постъпила ужасно. Габриела, като е прикривала измамниците. Предполагам, че вече знаете всичко, нали? Да, Леандро ни го разказа най-подробно. И дойдох да изкажа възмущението си, Габриела. Бяхме подложени на невероятно унижение. Ракел! Настоявам незабавно за обяснение. Леандро стана за посмешище броени дни преди сватбата. Да не говорим за нас, Габриела. Знаеш ли колко пари похарчихме за тази сватба? За подготовката й. А какво ще кажат роднините и приятелите ни? Какъв срам. Няма да мога да се покажа пред хората. Как си обясняваш, че Химена се омъжила за жалък работник? Така ли му се отблагодарява за времето, прекарано с него, докато беше похитена? Никой не е съгласен с този брак. На път съм да полудея. Мамо, не тормози повече Габриела, тя не е виновна. Трябва да направим нещо. Нещата не бива да остават така. Къде е Химена? Трябва да говоря с тази неблагодарница. Защо? За да ни обижда като вчера ли? В никакъв случай, Лелю Ракел. Тук съм само да ти покажа, че нямам никаква вина. Химена ни предаде. Свари ни неподготвени и излага доверието ни. Случилото се е ужасно, Габриела. На твое място щях да умра. Никога нямаше да понеса дъщеря ми да се омъжи с такъв тип. Мъчно ми е за теб, Габриела. Съчувствам ти. Ева, какво стана всъщност? Моля ви, госпожице Рут. Умолявам ви, не ме карайте да се срамувам още повече. Вярно ли е, че вие сте позволили на братята Рейес да работят тук, като сте знали, че никой не ги е наел? Да. Признавам това. Не мога да отрека вината си. Хубаво е, че поемате отговорност за действията си. Ева, сигурна съм, че не сте го сторили с лоши намерения.
Аз не съм сигурна в това. Не говорете така. Вие сте добра жена. Вероятно сте мислили, че постъпвате правилно. Съжалявам, че Габриела не възприема така нещата и ви съди толкова строго. Доня Габриела е права. Заслужих си го. Само до някъде. Ева, обещайте ми, че ако продължавате да имате проблеми с Габриела, няма да му мислите много и ще напуснете. Вратата на дома ми е отворена за вас.